Здравейте хора, днес ще играем с Линконг, понеже това е хубава игра. И реших просто да я разцъкам. И кое ще ми се падне? 125! Но пък можем да отидем в магазина и ето, че е на реклама. Можем да отидем в магазина. Питам какво има. Окей, има снежни човек. Окей. Така. Тук ще спечелят. От тези ще спечелят. Не, спечеля. Това 250 го искам. Няма това. Стига де! Yes! Точно с нас снежния човек. Snowman. Okay. И вече имам нов герой. Снежния човек. Чакай, искам малко да се увелича звука. Нарочно се самоубих. Защо звукът не ми... Окей, седно. Let's go. Let's go. Back. Не, back. Не съм иска да го направя, но сега. Така почвам да игра сериозно. Бързо. Така. Бързо, тук се въртя. Yes. Не! Еми спечели 10 парички. Не струва мене. Не! Това не би го мразя. Имам 70 парички на това спечели с този човек. И ще идем с делфинчето. То е с тюлена да обърга се. Но и делфин, но може да се вземе и за делфинче. Тук е една паричка. Така. Почвам да играм малко по-бързо, защото ми е скучно. Не, че ми е скучно, да. Защото трябва да си печеля парички. А вижте! Тук няма как да паднеш, дори и да искаш. Еми явно е имало. Така. Не! То буквално не беше ме докоснало. Окей, почвам да се стягам. И така, това ще бъде заграна. Бързо. Не, защо бързо? Не! Окей. Това е много добре. Много е добре. Сега е перфектно. Ми не беше перфектно. Да, го очаквах. Исках да взема долната паричка, ама. Я изгледаме на рекон за 50. Парички. I like Kaji. Бе. Хора, мога ви кажа, че качих ново видео в канала ми. Ще почвам да качвам по-често. Но няма да ви казвам какъв е клипът. Ако сте член на канала, ще знаете. И така. И хора, сега след малко се връщам. Искам да кажа, че след малко се връщам. Като приключа една работа. Хора, ето ме, върнах се отново. Ако чухте някакъв глас, това е Панчо.
Панчо, кажи здравей. Здравейте. Всъщност аз играя от неговото устройство, т.е. таблет. Защото те знам, просто си играеш. Имам слинко. Да, той има слинкон, аз нямам. И с много живота. Панчо! Ето ти спечелихте шапка. Много е сладко. Нали? Много е сладко. Гад. Ма като умре не е сладко. 10 по 3 е 30. Девек ще имаш 30 пари. Устройваме. Да. Забо. Това не знам какво е. Ело. Какво че мога да... Какво трябва да се направи тук? Какво трябва да се направи тук, брат? Какво си ти залога? Толкова лагва. Хора, спираме клипа заради технически проблеми. До другия клип. И да се абонирате с камбанката за канала ни. Да. По-скоро за канала, да. И да. Камбанката. С камбанката. Да не забравяйте да лайкнете клипа. И това беше всичко от нас. Довиждане И хаштаг антилопари. Да се абонирате за канала на Денислав Гинчев. Окей. Чао.